Отивам на лов. Това е вече към който съм се насочил. Попаднах на Фейсбук пост, че има рана на кръка си, затова се опитвам да я заловя и да я закарам ето тук. Въоръжавам се с наградки и с най-готината каишка ever. Лесно намирам къде живее, но има проблем. Кучето е контактно, колкото първа година студент в дискотека на 50% намаление на български алкохол, разбира и не е много. За да нагледам примерно това какво се случва, когато се опиташ да изкараш куче от подобна поза, представям следната художествена възстановка. За щастие с мен се свърза жената, която дълги години се е грижила за кучето и от нея разбрах, че той е женско и се казва Джина, но дори с нея на помощ не успяхме да я изкараме изпод кулите. И така минах на план Б, а именно стратегията, с която съм печелил всяка жена в живота си, да я давам храна и да чакам да свикне достатъчно с лицето ми, че да ми хареса. В маркетинга на това му викат brand awareness. 3 седмици по-късно обаче изглежда по-вероятно Делян Пеевски да стане рекламно лице на Калорекс, отколкото Джина да излезе доброволно да отиде на ветеринар. На този етап не знам как се процедира и ако някой има предложение или голяма мрежа за пепероди, с която да я хванем като по филмчетата, ще съм много благодарен. Gina, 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 l'ho